трудове и на празни надежди. Какво е демокрация и правова държава? Забранен, но не забравен! Забранен! Чакаш своя момент и нашият момент. Хубаво, че ги виждате тези неща сега, за да нямате илюзии. Забранен, но не забравен! Забранен, но не забравен! Забранен! България поема по национален път. И до последната глътка въздух!